Това е прозорецът на работата, където на офиса, и виждате през прозореца някой си е изпуснал кучето. Кучетата трябва да се държат на каишка. А това куче първо е голямо, второ е без каишка, трето може да ухапе някой. И както виждате, абсолютна безотговорност. Кучетата се разхождат без каишки, където им падне. Това е куче, това е голямо куче. Значи, ако го погледнете, това куче е по-голямо от вълча порода. По-голямо от дог, по-голямо от Сан Бернар. Мани другото, то е атлетично. Вижте какви крака има. Това е много атлетично куче. И така, абсолютно безобразие. Как може хората да си изпускат кучетата, да се разхождат по улицата? Ей така, даже има бълхи, вижте. Да. Кучешка работа. Просто не ми го побира ума. И така. Изгасих лампата, за да не изплаша кучето. Защото не знам това куче дали ще се изплаши или ще нападне. Може да е опасно куче. От тези, дето хапят. Да. Куче. Какво чудо на природата. Трябва да се обадиме в фондация 4 лапи. Да се занимаят с него. Да. С това може да кажем край на работния ден.